О, и ти си умряла да не останеш гладна. Не За за 5 пакета мене! брашно си ма продала. Това ли ти е приятелството? Аз 5 пакета ли брашно струвам навън, ма? Не бе, Георги! Excuse me, do you speak English, English, English? Very good, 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 good. So delicious, very nice, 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 nice. Falling vicious, oh yes, yes, yes. So night, night, night. Тази вечер партито е яко. Чуваме се чак до Монако. В България сме най-добрите. Летим с колите, сваляме жените. Няма като нас, ние сме звездите. Диско! Как е пин-кода на банкомата? 20-25. Парите валят, жените са ни банкомат. На здраве, брат, животът е за тарикат. Парите си валят, жените са ни банкомат. Кеша ни в ръцете, хайде стига ни мислете. Жените са ни банкомати, тарикати, прекозвукачи. Работят, изкарват зелени гущери. Банкомати, прекозвукачи, психопати. Нашите русалки най-добрите. Тарикат съм си голям, с дрехите ще ви изям. Колко много ви тежи, че на мен не ми върви. Парите, колите, жените, всичко е при мен. Бягайте, лягайте да спите, нямате място до мен. Парите, колите, жените, всичко е при мен. Бягайте, лягайте да спите, нямате място до мен. Рак, цак, цак, от Париж до Дубай. Раз, цак, цак, в България сме най. Рак, цак, цак, няма оле, няма моле. Говори мама сита, ръцете всички горе. Рак, цак, цак, от Париж до Дубай. Раз, цак, цак, в България сме най. Рак, цак, цак, няма оле, няма моле. Говори мама сита, ръцете всички горе. Не се притеснявай, ще оправя всичко. Ще оправя нещата. Ще оправя нещата. Excuse me, do you speak English, English, English? Very good, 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 good. So delicious, very nice, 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 nice. Falling vicious, oh yes, yes, yes. So night, night, night. Майко, умрели са от глад, майко.